кажем, трябва да отида до болницата. Мале. Мале, много сте болни, бе. Трябва да ви прегледам. Не знам какво ви е. Нека да почнем с Ташо. Какво ти има? Кажи ми. Разкажи ми. Добре, ще разкажа. Когато ходих на училище и един циганин ми духна в устата и почвам да кажам, защото той е направо гати смешника. Добре, а Георги, с теб какво става? Не знам. Аз знам. Когато ми се падна второто зъбче, феята на зъбките ме пипна почти с студената си рокля и с изкашлям. Добре, а Влади, с теб какво става? Отидох на една шибана ледена парзалка и паднах и се разболях, защото ледената парзалка е много студена. Добре, трябва да си купиш антибиотик. Ще искам този антибиотик. И трябва да си пускаш инхала. А за шибаната ми рана какво има? Има пръскал, където когато го пръснеш и след една седмица ще ти мине. Но това пръскало струва... Ето ти деба 100 лева и искам най-накрая тази шибана рана да ми се оправи. Аре, дайте ми пръскалото! Но искам да ви кажа, че с това пръскало трябва да имаш дупка на главата, за да влезе това пръскало. Добре.